Добре, както и да е, аз влизам в Педобер. Чакай бе, пропхън, че играем. Оф, давай, чакай. Кой говоря? Лачо, ама толкова много малко модове. Лачо, ама толкова много малко модове. Толкова много малко! Пасе, ти си най-якия. Отивам до туалетната, идвам, секунда. Оле-ле! Трябва да се крия, хора. Какво да стана? Човек, аз не знам къде да отида, за да си взема нещо. О, о-хо-хо-хо! Тук има кенчета. Искам да стана кенче, хайде. О, станах кенче! Аз съм на идеалното място. Охо, някакъв влезе в стаята ми. Дали ще ме открие? Нека видим. Двама са вече. Изобщо двама не ме забелязват. Той няма как, освен ако не преместа тенджерата. Моля ти се, не пипай. Не. Че няма как да му човек! Кажа. Точно под мене! Леле мале! Добре, премести всичко. Това кенчи. Чакай. Не, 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 аз съм отгоре. Върху някакъв рафт. А, о, не! Тенджерата. О, не! Видя тенджерата, обаче нищо не направи. Ето още един човек. Гледа като нинджа. Нека видим какво ще направиш. Леле, какво удряш по дините, бе? Когато остане една минута, излизам от тук. Нека се пораздвижим мъничко. Я да видим. Уоу! Той това тук място е уникално. Аз мога да застана. Ето, чакайте. Опа. Ето така. И няма как да ме видят. Еха. Този пич влезе в кухнята. Аз излизам. Опаля, опаля, опаля. Блъскам всичко. Майте видяха. То няма жив човек, бе. Къде са всички? Единственият жив. Застанах. Оу! Това е толкова добро място, човек! Всъщност да, аз съм единствения жив. Ако някой не застане странично, тук няма да ме видят. 5, 4, GG, 3, печелиш. 2, 1! Ами аз съм най-добрия, съжалявам. Я беше... А, вестника, вестника, вестника! Умри тука! Гален вестник! Няма да се измъкнеш! Няма! Стой! Добре! Пръснате! А! Ето го! Ето го! Стой! Стой! Дребен, вреден маник! Бум! Как не умря, бе? Сълза. Не! Не! Помощ! Помощ! Не! Човек, помощ! Едно! Не мога да се не ме убивай! Къде си? Моля ти се, не ме убивай! Моля ти се, не ме убивай! А ти кой си? Чашка? Не! What? Не! Боб! Чакай, отиваме първо в кухнята, за да прегледаме какво се случва. Тук има едно кенче! Това ти ли си? Не, съжалявам, не съм кенче. Стой, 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 стой! Не! Затвори ми вратата! Ах ти мръсник малък! Върни се! Къде си? Избяга! Ето, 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 ето! Друго кенче! Чакай, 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 къде отиде, къде отиде? Не, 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 не! Защо ми затваряш вратата всеки път? Йес! Пръснах го! Ох, стрелнах без дискъм. Не, молята, не дей живо, живот, молята, не дей! Ела, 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 няма. Мале, времето ми изтича. Къде си така? Мисля, че намерих идеалното място. Мисля, че си в кухнята, защото понеже там гледаш последно. Сам да видим къде е тая кухня. Уоу, около мен има някакъв гигант, който... къде тръгна бе човек, леле мале? Гигант, а? Между другото, в моята стая има няколко човека. Оле-ле, единя си заминава. Уоу, тук има много хора! Не! Това е твоето? Не, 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 не! Ела, ела, къде си? Стой, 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 стой! Стой! Не! Остави ме! Остави ме! Кой се крият? Гадняр!
убих някакъв. Скачаш ли? Да. Охо. Къде отиде, бе? Така, така, така. Добре, аз... Умри! Как не умря, бе, човек? Как? Yes. Не, това къде го блъснах, демит. Не, не, не отново! Моля те, моля те! Yes! Добре! А, нямам време, нямам време, нямам време, нямам време, нямам време. Една секунда. Къде си сега, моето момче? Леле, моля те, моля те, моля те, затвори се, затвори се, затвори се, затвори се. Така. Хайде! Леле, не мога да се кача тук! Щом ще бързо, скачаш, бързо, не, бързо, не, бързо, не. Бързо, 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 бързо. Някой ми отвори вратата. Къде си? О, не, има човек в стаята ми! Къде си? О, не, има човек в стаята ми! Аз съм свенех. Не знам. А, може, значи не съм. Може и да си ти. Къде гледаш в момента? Под някакви... Скачам над... нещото. Виждаш ли? Чакай, скачаш над някакви столове, ти ли си? Не, не съм. О, столове, чакай сега да видим. Така... О, някой би... Ей, Джей. Въй! Въй! Виждаш ли ме? Въй! Чакай, не знам дали си ти, обаче... Претръпнах! Виждаш ли ме? Не! Спитнах се! Защо? Застарах като... Добре бе, защо все на мен? О, о, о! Свободен съм! О, не видяха ме! Не, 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 не видяха ме! Видяха ме! Не! Стрелят ме! Стрелят ме! Човек, помощ! Убиха ме! И пак същия гаден Боб! Боб, дай. Олеле, мале, в какво да се превърна? Ето такова нещо. Оу, ама така стърча нагоре. Крадец, къде си? На кой етаж си? Слизам на първия. Не, ела горе, ела горе. Та ти ли си на стълбите? Аз съм една тетрадчица. А, ела на последния етаж. Оф, чакай да стана поне нещо. Ти човек ли си? Е, това ти ли си? Аз не. Чакай, остават 11 секунди. Леле, мале, не знам в какво да се превърна. В смисъл, аз съм в нещо отвратително. О, тук има човек! О, не, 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 не. Времето изтече, аз все още се разхождам. Бе, аз не знам какво, аз съм компютър. А, видяхте, аз съм до тебе! Чакай, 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 чакай. Виж, бъде така. Не, аз чакай, съм... Не, сега ще ме хванат. Този не е добре! Този не е добре! Не, точно... А, този... Да. Боб! Боб! Гаден Боб! Този човек ще те убие. Този ще те убие, край! Удари другия компютър, защо удари само единия? Къде е Боб? Ето го Боб. Боб! Хайде, моето момче! Знам, че обичаш да убиваш. А така, изчезвай. Върни се! Охо, охо! Ела тук. Къде? Ела, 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 ела. Няма да си измъкнеш. Няма! Не, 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 не! Стой, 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 стой! Мирно! Мъртъв си! Аз си намерих място, но при мен има човек и не знам дали не ме видя. Оу, оу, оу! Така! Здравей, приятелю! Не, не ме виждаш! Не ме виждаш! Пак този Боб! Така, хора, правим последен рунд и целта ми е да накажем Боб! Идвам за теб, моето момче! Охо, видях някакъв! Видях някакъв! Стой! Стой, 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 стой! Няма да се измъкнеш! Няма да се измъкнеш! Yes! Мъртъв е! Кой е този? Не е Боб! Охо, охо, варел, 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 варел! Кой беше този варел? Не знам, друг го уби. Къде е този Боб? Чиника! Ела тук! Малка чиника! Стой! Стой! Умри! Yes! Кой е той? Кой убих? Не Боб. Не Боб. Боб е лефнал.
Хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона и да оставите по едно коментарче. Също така може да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. А линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!